stata secondo me una buona gara, giocata Според мен беше добър матч. Giocata bene da tutte le squadre. Изигран добре от двата отбора. Но ние все пак изиграхме добър матч. Siamo andati sotto su due episodi. А можехме да избегнем и двата гола, които получихме. Nel secondo tempo non ci siamo battuti, abbiamo continuato a giocare. Не се предадохме през второто полувреме, продължихме борбата от страна. Abbiamo avuto la possibilità di riaprire la gara in un paio di occasioni. И всъщност можехме да си върнем в матча с две положения гол. Però in questo momento abbiamo carenza davanti, abbiamo parecchi infortunati. Но за сега действително не можехме да разчитаме на доста от контузените ни играчи. Искам първо да поздравя Марко Пичиони за краткото време, което е в България и въпреки проблемите, които има, професионализма, който показва отбора и начина на игра. Сигурен съм, че ако си оправят проблемите в Пловдив, те ще бъдат, ако не този сезон, до година, един от водещите отбори в България. Това се отнася за матча. Мога да го отразя с три изречения. Първото по време е абсолютно наше. Второто по време е абсолютно тяхно. Аз имам така забележки към моя отбор през втората част. Явно, че психологията на футбола ни е позната, но въпреки, че моето желание беше след 2 на 0 ни да продължим по същия начин да играхме, не успяхме. Дадахме предимство на отбора на Ботев и те, разбира се, и го поеха всичко това с най-добрия начин. И за наш късмет не можаха да отбележат гол. Това е добре, че се получава в един момент, в който ние побеждаваме накрая този матч, за да си вземем полука и да ни се случва втори път. Иначе като цяло съм доволен от победата и от залагането през първата част, през втората част. Ще трябва да си приказваме малко със създателите и да се разберем защо се получи на този начин. Io vorrei dire esattamente come i calciatori lunedì saranno regolarmente al campo. Футболистите ще излезнат редовно на тренировка в понеделник. Защото аз също като тях съм бивш футболист. La professionalità si vede anche in queste cose. А професионалността си проличава именно от тези неща. Io devo pensare a fare il loro allenatore. Аз имам грижата да бъда тяхен тренер. Loro devono fare i calciatori. А те трябва да се ангажират с професията. Si sta cercando di creare qualcosa di importante. Мъчим да създадем нещо много важно. C'è chi sta lavorando per cercare di risolvere questi problemi. Действително има хора, които всякакъв начин се стремят да разрешат тези проблеми. Noi e io insieme ai miei ragazzi. Аз заедно с моите момчета. Dobbiamo essere professionali perché il calcio è questo. Трябва да сме преди всичко професионалисти, защото футболът е именно това. Nel bene e nel male. За добро, в добро и в лошо. Noi non dobbiamo dare adito a quando una squadra non si allena, защото когато един отбор не тренира, è una cosa molto brutta e può essere interpretata много грозно. Può essere interpretata dalla tifoseria, може да бъде интерпретиран по всякакъв начин от фените. Abbiamo il derby, по различен начин, по който ние derby, преди всичко сега знаете, че предстои дерби. La partita più importante dell'anno per la nostra tifoseria. De facto това е най-важният матч през годината за нашите фенове. Dobbiamo continuare a fare professionisti come abbiamo fatto fino ad oggi. Продължим с професионализма си, така както правихме до днес. E poi dopo la gara con Lokomotiv, след матча с Локомотив, vedremo se saranno cambiate le cose in seno alla società. Дали са се променили нещата на ниво клубно ниво. Il calciatore quando va in campo, футболистът, когато излезе на терена, ho avuto la fortuna di fare quasi 500 partite
in Serie A, in Serie B, in Italia? Като футболист, който излизам все още по стадионите, с късмета и щастието да съм направил повече, да съм изиграл повече от 500 мача в Серия А и в Серия Б. In qualche anno c'è stato come c'è tuttora in Italia in qualche società? И също това е нещо, което се случва както и през годините назад в Италия, в някой друг клуб. Ma le squadre cominciano a giocare, continuano a giocare. No, именно професионализма кара футболистите да продължат да играят. La Roma, parliamo di una grande squadra. Примерно, вземете Рома. Ha avuto difficoltà, ha grandi difficoltà. Имат и в момента трудности. Però Totti, De Rossi, vari giocatori della Roma. Totti, De Rossi, drugi non parlano mai di ammutinamento o di non lavoro. La professionalità, la gente. Никога не говоря за клубните проблеми. Преди всичко пред тях на преден план и професионализмът им. Добре, но проблемите в Ботев ги има. Comunque, i problemi a Botev ce ne sono. Quando lei in persona aspetta che questi vengano risolti. E fino a che punto, fino a quando ci sarà questo credito di fiducia? Ma non è questione di credito di fiducia. Né credito a doveri, bi caso. Noi ci occupiamo della parte tecnica. Io mi occupo della parte tecnica. Assistiamo, si ingaggiamo sa tecnica. Io devo cercare di lavorare, стремя да работя, anche se i risultati ancora non stanno arrivando. Дори резултатите все още да не идват. Perché io nel calcio, il mister penso che possa essere d'accordo con me. Мисля, че във футбола, както и господин Балъков, мисля, че ще бъде съгласен с мен. Il rettangolo verde è sempre quello che traina tutto. Именно зеленият килим, този, който определя нещата. Allora sta arrivando il derby locale contro Roma. Che cosa potrebbe far sorprendere l'avversario e come veramente avrebbe rialzato i giocatori alla prossima partita? Io innanzitutto spero di poter recuperare 5 giocatori che ho fuori. Per discussione a Dion da si verna pitimata futbolisti in cui tu non mi usare da rascita. Carlet, Gustav, oggi... Alan Carlet, Gustav, Bakoken... Fabio Tinazzi che non ha giocato. Fabio Tinazzi che ha giocato. Luis l'attaccante che non è ancora stato, non è arrivato in vista. Luis Lopez, no, cogoto se още очаквам и визите. Spero di poter giocare una gara con la formazione che ogni allenatore ha in mente. Надявам се най-после да излезна с отбора, който си мечтае и с който постоянно живее. Ma questo non è una critica nei confronti di chi sta giocando. Но това преди всичко разберете, че не е критика спрямо тези, които в момента се излизат. Както ги знаме валори. Както знаете, във футбол има стойности, които... Speriamo che vengano fuori. Които надявам се рано или късно да излезат на яве, да си проличат. Какъв е проблемът на Тинаци? Qual è il problema di Nazi? È stato colpito da un attacco influenzale questa notte. Просто щес получи внезапен грипен пристъп, който действително го повърне на легло. Най-ново предсени това, което се случва второто поле. Нормално е, когато условията не са нормални на един отбор, като които са в момента при Ботев. Дали състезателите ще успеят концентрацията им да бъде през 90 минути. И ви виждате, че там табелата изобщо не играе роля. Ботев имат като качество много добри футболисти. Нямат още отбор. Non hanno ancora una squadra creata. Non може да го имат за 3-4 седмици. Лято до 3 или 4 settimane. Но затова той ми беше притеснението на мен. Което era la mia preoccupazione. Самото начало, inizio, почнахме тъй, както си представях нещата и играхме по перфектния начин. Първото време и второто време не можахме да... Той е менталитет да го продължим през второто време. Но... Както казах, радостно това, че имаме време в другия матч да коригираме тези неща, които направили лош през втория час. Quello che veramente ha fatto secondo tempo un porta figura.